Ти и за проектом запази си най-бревта. Спрете! Разбрах, ще дам бомбони! Най-накрая се махнаха тези чудовища. Така, който искам бомбони да идва насам, както казах преди малко. Нека да изберем. Тук виждам. Ей, такова на Моцарт. Взимам си го. Така, нека си взема и аз бомбонче. Ученце. Не изглеждам ли страшен? Боже, само да питам, колко часа ще трябва да дойдем? Може в 4 часа. Ага, Добре, значи ще се видим към 4 часа. Окей, чао. Чао. Няколко минути по-късно. 4 часа е. Айде хора, идвайте за да правим проект. Айде. Добре. Идваме. Насам сме. Окей. Преди да почнем, искам да ви изфира нещо долу на пианото. Айде, идвайте. Така, тук ще сложим телефона, с който ще снимам. И почваме на 3. 1, 2, 3. Аз съм се събрал с приятелчета да им свиря една изненада, която е. И той. Която е. Сега трябва да познаете музиката. Коментарите. Напишете долу в коментарите. Само да питам къде съм. Ехо! Някой! Ехо! Не намирам никой. Трябва да ти повторя да не даваш проблеми на пасовите деца сега. Наистина просто. Обаче, аз не си притеснявам да ти говоря. Защото не ме карат да не даваш проблеми на тези деца. Разбра ли? А сега? Често тук. Спокойно. Професор, спокой. Той не те командва, той не те е командир. Той вика каквото искаш. А сега ние трябва да се махаме с теб. Дядо Коледа? Дявол? Къде сте? Какво ти става? Много ни тревожиш. Нямаше те за час. Какъв дядо Коледа? Какъв Хелуин? Какъв дявол? Още сме октомври месец. Хелуин е, да. За дявола разбирам, ама дядо Коледа. Много си странен понякога. И верно, какво ти има? Смисъл, ние вече сме почти готови с проекта. А ти? Какво? Някакъв дядо Коледа? Сериозно ли? И Хелуин? Вярваш тези глупости? Ние ходихме на хелуинско парти само за да се забавляваме. Дявол не съществува. Помни го. Дядо Коледа... Не знам. Дядо Коледа, за него не знам. Обаче какъв ти дядо Коледа през октомври месец? Изобщо... Защото... Аз съм самият дявол. А вие двамата дойдохте тук, защото вие ще бъдете първите, вие ще бъдете първите, които ще ме познават. И сега вие също ще бъдете демони като мен. Прав си. Вече и двамата сме дяволи, и тримата. А сега отиваме да празнуваме Хелуин. Напред! Идвам с вас.
Всичко това е просто сън.